да влизаме в градчето Кларенс. Вече в Кларенс ли сме? Да, Free State. Чакай да го видим, още не сме го видяли. Ето го? Сега влизаме. Къде пише Кларенс? Ето тук. Не, това е Фолиенсбърг. Две ти ги пише като посока. Фолиенсбърг. Той е на самата граница с Лесото това, нали? Ай, Бетлеем има ти. Ето, Кларенс, това е вход. Тя тук живее, там ли да ходим или? Където кажеш? На Малути първо да видим. Трябва да питаме някой къде е. Тук е пълно с животни, гъски, зайци. Я дай да ги видя къде сте. Ще отидем по-късно. Big screen rugby. Лайв мюзик е навсякъде. Жива музика. Къде живее тя? В Кларенс ли сме вече? Кларенс сме вече. Къде е там? А утре ще има ли гости? It's closed. Къде го затваря кучето тя? И няма как да го знаем къде е това нещо. Кое? Освен ако ние се обадим по телефона. Не, информацията беше затворена. А? Малути footprints in tours. There it is. Малути tours. Right on the left. Къде да спра? Последа. Oh, just... Добре. I Виж. Какво? Bikers. Always bikers here. Къде ще ходим? Витус Търся ресторант. место на колата да спрем. Къде? Тук къде живее тя? Не отиваме, ще отидем да си платим тура утре първо. Що да си плащаме какъв тур? В лесото ще ходим. О, колко? Ще видим. 6-7 часа. Часа? Да. Не,